И коста хора, аз съм XX Bobo от Готов Геймс. Тук до мен са Ванко от Готов Геймс и Стевчо. По-скоро да кажем Антонио от Готов Геймс. Не сме до тебе! Да. Тук Ние сме си вкъщите! Да. Днеска ще ви покажа как да си направите воден знак. Лесно е много, няма нищо затруднено. Значи първо отивате в канала ви. Вече имаме 8 абонента, само това да кажа, абонати. После отивате ето тук, студио. И като отидете в студио, например отивате на канал. Ще намалиш малко минути. Отивате на налагане на марката. Нали, ние сложихме преди малко такова снимка, но сега, например, като ето добавяне на воден знак ще ви изпише така. После е така, разглеждане. И аз, например, но съм до така. Горе вдясно ще. Водният знак ще ни е горе вдясно. Само да видя къде... Аз го сложих ония вече. Нещо не намирам. Ето. Ето я. Тук има някаква флашка, на която пише хром. Така, готово. И сега запазване. Ето вашият качен воден знак. За после запазване. После може да е в накрая клипа. В накрая на клипа. В персонализирането на начално време. Или в целия клип. Аз съм в целия клип. Актуализиране. На всеки си... Аз си го цъкам два пъти. Вие може само един път. После това може да си го махнете. Отивате така. Студио. И, например, ето този. Само да си пусна. Ето. Ето водния знак и... Ето, готова е снимката. Чакай малко. И да, хора, това мисля да е за клипа. Дано да съм ви помогнал. Дано да ви е харесал също клипа. Абонирайте се. Тук. Дайте повишение за клипа. И чао. Чао.